телевизия. Добре. Сега? Да. Кажи сега нещо. Да видим дали се чуваш. Добре. Хай да кажа. Добре. Чуваш се. Чак само на секунда. Добре. От началото, почни си от въпросите. Давай си от първия въпрос. So we're gonna go by the questions. The first question is what's her name? Did Хай. Да казвам как се казва. Да, давай сега нататък по въпросите, давай. Казвам се Кръстинка Христова Порожанова. Чудесно. На 80 години, 7 месеца и 8 дни. Колко? 7 месеца и 8 дни? И 8 дни. Чак сега, добре. So, Grandma just said all of her names, but the first name you guys actually heard it. She's 80, 80 или 81? 80. 87 месеца и 8 дни. She's 80 years old, 7 months and 8 days or 7 days. I don't even know how she knows that, but okay. Давай нататък. Закри си, че тръгва. Тя не си тръгва за винаги. Тя отива да се реализира, да работи и пак ще се върне при баба. Па дали ще завари баба, не знам. Това зависи от времето. So I think that's Clara's question about how does she feel that I'm leaving. Technically, she says that I am not leaving and that I'm going away, probably coming back to work and develop myself, and that hopefully she will be here when I come back. Сега, когато съм била млада и сега съм живяла миналия век, 20 век. Била съм млада, по-строго бяха нещата около нас. Сега се радвам, че младите хора са по-свободни, свободни да комуникират с всички други народи, да се запознаят с езика, с бита, с живота. Чак сега. И могат да преминават границите между всички европейски и целия свят. So the other question, that was from Devi, by the way, hi Devi, was do you think as a whole that the people are different today than they were when you were younger? And she said that the difference between then and now is that the people had more restrictions then, and now she likes that people are more free to express themselves. Какво друго каза сега за младите хора? По-свободни, по-умни, по-спокойни. Oh, okay. She thinks that the people now are more smarter and more calmer. I don't think they're more calmer, but I could agree with the other parts probably, because we have to do more things now. Нещо друго по този въпрос? Това е. А не харесвам у младите хора, особено нашите българи, самото появяване на младите безприлично облечени, не на всички, на единици. Може би това не е красиво, защото гледат зрители, млади, стари, деца. Не харесвам. Харесвам у младите хора, че са много умни, че спокойно се оправят в живота. So one thing she does not like about the young generation is that they don't dress sometimes. И съм приятно изненадана от тези млади хора. Владеят немски, английски, испански и могат да спокойно да си комуникират помежду си. So about the dressing of the young people, it's she basically is naming the chauga singers in Bulgaria because they almost kind of go out naked in music videos. So she doesn't like that, and she swears at the TV whenever she sees them in bikinis, you know. And also she said that she likes that the younger generation now speaks a lot of different languages. Харесвам звука на телефона, на GSM, тъй като Криси ми го избрала и звучи от всякъде. Бабата не чува много, ама го чува. So grandma likes her phone ringtone because I chose it, and even though she sometimes doesn't hear it, she really likes it.
На Криси като мъничка само помня хубави неща. Тя много Чуваш малка ли на... телефон? Да, да, харесвам и го чувам от всякъде. На Криси като мъничка да не говоря. Тя е отраснала без майка, отгледали сме аз и дядо и баба и другата и баща й. На Криси и харесвам, че много от малка почна да говори около батко си, бати си Марти, бати си Вили. Плюс това тя много рано научи азбуката. Българската, после английската. От малка и вървеше английски език и продължава. Плюс това много хубаво разказваше. Тя отиде в първи клас, знаеше да чете предварително. Самоука. И сега има един племенник, който също като нея. На 7 години първокласник, също като нея умен. Много е умна и желая да се реализира, като отиде в Германия, там да я посрещне на момиченци, да й помогне и да знае, че много ще ми бъде мъчно. Чакай да стигнем до тук. Какъв беше сега въпроса за... Ага. So she said she can think of something embarrassing for me. The part that you guys know that I grew up without my mom basically, and that I was raised by my other grandma, this grandma and my grandpa, technically. They were the ones who raised me. And that I was smart since I was little. Yes, I actually knew the alphabet and I knew how to read before I got to first grade. My other grandma taught me, which was cool and fun. And yeah, she basically says that she's proud of me, which usually I never heard, so that's a good thing now that I can hear that. And that she hopes that I'll be doing pretty good when I move away to Germany as well. She's gonna miss me. And I also did not mention to you guys, but I have a little cousin. Like I'm an aunt who's also he literally knows like 2 languages and he's like 6 now. So yeah. By the way, I see that we have a lot of new people that join us. Hello guys. I'm sorry that I did not give you some attention, but I'm gonna talk to you after grandma is gone. And I'm gonna tell her, by the way, all of the messages. Всички те харесват. Само да ти кажа, И да. аз на Защото тук има съобщение, да, ама да всички желая здраве, много здраве, да има бъдете още въпрос. помежду си, да се уважават Има още и да си въпрос. помагат. Grandma also says, because I told her that you guys like her, she says that she wishes everybody to be healthy, happy, and to everybody to respect one another and just love each other, mainly. Имаш 4 бонус въпроса в момента. От кой да започна? Тук има един От най-лесния. Най-лесния. Харесваш... I got asked this question. Do you like Chrissy's friends? Дали харесваш моите приятели? Всички млади хора харесвам. Аз съм възрастен човек, но всички млади хора харесвам. И дано да бъдете вечно млади, хубави, интелигентни, красиви и най-вече емоционални. И да не забравяте, че един път човек е млад. И затова ценете младостта си. So the question if she likes my friends, she says she likes all young people, that they're all very smart, intelligent, nice, and that she wishes them all to be wholesome. I think in general the word wholesome is what I would use, because I forget what she's saying when I translate. So I think probably Nef and Hasmukar can do better than I am. Да видим кой друг въпрос. Искаш един български въпрос? Да. Стига да могат да отговорят. I'm gonna do Hasmukar's question, which is what were the pros and cons of the communism ruling? Because everybody says different things if it was good or not, but nobody says why. Това е много хубав въпрос. Слушай сега. Какви са позитивите и негативите от управлението на Тодор Живков? Защото всички казват различни неща. Дали е било хубаво или не, но никой не казва защо. Ами какво да кажа, аз съм расла повече при Тодор Живков. Харесвам, че беше
много спокойно. Не се страхувахме от нищо, за всички имаше работа. Който го мързеше, той не работеше. Но не харесвах това забраната да се говори, да се среща с другите народи. Всичко беше затворено вътре в страната и никой не смее да излезе. А защо някои хора харесват, някои хора не харесват? Има и повече бяха добри нещата, защото хората се бяха научили на труд. А сега всеки гледа парата, по-лесно да изкара, да унищожи той до него, дето по честен път се издига и така. Това е мое мнение, не го налагам. So grandma says there are pros and cons in general from the communism. I don't know if you guys can hear me well, by the way, I'm a bit far away. The pros was that there was a lot of work, and people were more hardworking than they are now, because now mainly people are just looking to gain more money, and I don't know, in general they're more focused on that. And back then it was, yeah, they had, had a lot of negativities. The negative part is that they couldn't like have freedom as people have now, especially travel wise. You couldn't travel, there was kind of a ban about that. But she says she grew up during the communism and she liked it, yeah. But that's her own opinion, is what she says, and she doesn't want to impose it to anybody. Добре, ето тук един въпрос по-дълъг. QF, I'm gonna do your question, which is, are you grandma proud at Chrissy, and what is she doing in general? And can you name one thing you don't like with love? Значи другия въпрос е, дали се гордееш с мен цялостно, и можеш ли да кажеш едно нещо, което не харесваш мен? Да го кажа ли? Еми. Гордея се с нея, че много е кадърна, много е умна. Не харесвам само, че много бързо избухва. Първо прочети до 10 и тогава реагирай на нещата. Аз искам да е тихо, да е мирно у нас. Мирно у нас. Много ми помогна. Аз съм с чупена ръка, така съм се върнала от Лели. Много ми помага. Което е истина, много ми помага. Да, жива и здрава и да знае, че има една баба, която ще тежи за нея. Много. Okay, I think we got grandma too emotional with the questions. So she said that she likes that I am smart, and I don't know how do I say that in English? I don't know, maybe hardworking, maybe. I think that's the word. She doesn't like that. Definitely sometimes I tend to lose my temper very fast. Like, it depends, but I could literally go from 1 to 100 in a matter of seconds, depending on what's happening, and I really hate that about myself also. She also said that I've been taking care of her a lot, because, as you guys know, she broke her arm last month. And yeah, and that I'm helping her, and that she's gonna be sad, and then she's gonna miss me. Yes. We're definitely gonna have hugs after that, yes, so she doesn't fall out from this bad chair, by the way. Имаш още един въпрос? Готова ли си? Да, само да не е труден. Не е труден. I'm gonna do Clara's question. This is the last one. Is there something you would have liked to do but couldn't? If so, what was it, and why couldn't you do it? Значи този въпрос е, има ли нещо, което си харесвала, но не си могла да направиш? И ако да, какво е било и защо не си могла да го постигнеш? Искала съм да завърша висше образование, не съм могла. Първо, не съм имала възможност, защото не е имал кой да ми помогне. Родителите ми бяха обикновени хора. И нахалници е котито. Беки е много нахална. In her upstream. Beck is like, nobody's doing anything. Beck is interrupting. Да, за това съжалявам.
но нищо не може да се направи. И моля да ме извините, че аз съм емоционален човек, разплаках се, защото много ще ми бъде мъчно за Кристо. Grandma says that one thing she regrets is that she couldn't finish university. She couldn't actually apply into university because back then it was very expensive, and many people actually, also my other grandma, grandpas, they couldn't go to college because it was very expensive. And her family was not, rich, so she couldn't go. And of course, she cannot change that. But that's the one thing she wanted to do, is go to university and get a degree. And again, she apologizes. She's very emotional, but it's because she will miss me leaving. And Beck is drinking from my cup, and she's being the center of distraction now. Има. Имаше един въпрос: откъде си взела очилата, защото са много хубави. Chanel, I'm reading your question. Очилата са от Плевен с висок диоптер. Имам и други, които са за навън, че не мога да вижда бабата. Страхува да си направи операция на очите, че много устаряла съм. Сега искам да й пожелая нещо на младите. She says that she wants to wish you all something. Айде, кажи. Искаш ли да ти кажа кой горе-долу от коя държава е? Чакай момент. Първо аз да й пожелая на всички млади хора, които сте приятели на Криси, помагайте, поддържайте и се уважавайте. И плюс това се борете за мир, защото войната е нещо страшно. Загиват невинни хора. Пожелавам ви на всички много здраве, реализиране на вашите избъднати мечти. И знайте, любовта, красотата, цветята ще спасат света. Много ви благодаря, ако съм ви оттичила. Извинете ме. So Grandma just wanted to wish everybody something before we continue. That she wishes everybody, and because she knows that you guys are my friends, that wishes you a lot of happiness and love, mainly at the times that we live in, that there's war, or should we say wars brewing, and that's the worst thing that could actually happen to humankind. And that she believes that love, beauty, flowers, and I think she'll say happiness would actually save the world, and to just be genuinely kind to one another, and that if she bored you with something, she apologizes. Искаш ли да чуеш кой е горе-долу откъде е някоя по-различна държава? Разбира се. Нещо знаеш ли за Мавриций? Остров Мавриций? Да. Не го знам къде се намира. Не знаеш къде е ли? Аз мисля, че е в Индийски океан, но не съм сигурна. Ще ти покажа къде е. Значи имаме, сега ще ти кажа в момента, от Мавриций, Италия, имаме от България, от Румъния, от Белгия, от Финландия, от Америка, от... Чакай да не пропусна. От Перу няма ли? От Перу... Мисля, че имаше преди време. Да не взема От Англия. Да не взема да ме покажат по някои телевизии, да ме гледат тук от България. Ще пропусна някой със сигурност. Няма. Да се чудат до вечера. Пожелава вечера. ти да живееш още 50 години. Не. И също питат дали ти ще стримваш на мое място, защото искат да те гледат всеки ден. Да дойда, докато си тук. Да. Малко се притеснявам. Вие сте млади, какво да прави бабата между младите? She says she's a little bit anxious to take over my space in streaming. Също така имаш пожелания за добър късмет и здраве. И че си много прекрасна душа и много любов. Чакам I read yours, thank you. Чакам от тотото. She's waiting to win the lottery. И ги разделям, колкото получи, ги разделям на всички внуци. И един правнук имам. She's waiting to win the lotto and give the money to the grandkids, basically. Нещо друго? Бих отишла на гости, ако съм по-млада. Къде на гости?
Например, в Италия, в Рим, в Мадрид. Бих отишла навсякъде. В Берлин, защото не съм ходила в Германия. Grandma said that if she could, she would visit you guys because she loves to travel, but she hasn't been to many places because of how the communism was. She would love to go to Italy. She loves Italy and Italian movies, by the way. Spain, Germany also, but in general, she loves geography, so she would like to travel everywhere. Всяка държава си е красива сама за себе си. She said that every country is beautiful by itself. Но не забравяйте, борете се за мир по целия свят. Да нема войни. And she said that we should fight for peace in the whole world so there would be no wars. Yep. Нещо друго искаш ли? Това ще кажеш. Това е да й пожелавам на всички много хубави неща, много здраве и бъдете вечно млади, защото един път човек е млад. She says that you guys should be forever young because we're only young once also. Да. Приятна вечер на всички. Може на някой да е приятен ден. Зависи от времето, часовата разлика. She says because of the time difference, happy day or happy evening to those of you, depending on where you are at the moment. Дано не съм ви отичила, млади хора. And again, hope she didn't bore you, young people. Бъдете смели и отговорни и обичайте възрастните хора, че след младостта следва средна възраст, после трета възраст и така. She also said that we should love our elders because we're gonna be them one day. Това беше за теб. Да. Thank you, Froe. She actually saw that because they were just... Thank you so much. Да. Това беше от Белгия. От Белгия, да. Красива държава. She says Belgium is a beautiful country. Да. Всяка държава си е красива сама за себе си. И нашата България е красива, но някои хора не е. Някои вътрешни хора не оцениха България. Те ценят само паричните възможности. Тук също така казва, че старите хора са фонтан на... Мога да се думата в момента. На мъдростта. И че си най-добрият специален гост. Много се радвам, че ме приехте, много емоционално. She's very happy for all of the messages because I tried to translate some of the messages that you guys send. Помагайте и поддържайте Криси, както тя с вас и приятелка, и вие останете да я поддържате, да може да й давате сила, защото тя ще бъде далече от мен. She says that she hopes you guys will stick with me to give me strength and to be around me because I'm gonna be away from her. Then, yeah. Искаш един последен въпрос. Последен. Shara, hello. Let's see if we can do your question. Коя ти е любимата анимационна си гледала като по-малка? Анимация. Аз ще кажа тия... Ну, Заец пъгади. Да, предположих. И Том и Джери. Ма това беше любима и твоя но Заец пъгади на децата. А сега има много, не само руски, има и други. There was this Russian animation, the only one actually on TV when she was younger, No Pagadi, and of course Tom and Jerry because I also love Tom and Jerry a lot. Yep. But the Russian one was the only one actually on TV when she was younger, to be honest. Yeah. Нещо да кажеш за нашия език, защото тук едно момче, което от Америка каза, че иска много да посети страната, обаче си мисля, че език ще е много труден да научи. Да. Нашия език е много труден, но народното ни творчество никой няма такова като нашето народно творчество. Нашето облекло го няма никъде по света. Ние сме известни с нашите мартеничи. Белият цвят е символ на младостта, символизира приятелството между всички народи, а червеният цвят
отразява кръвта на нашите загинали герои за свободата на България. Но не всички българи оценяват това нещо. So Yurei actually read her question, and she said that she would. Our language is very very difficult, but you're gonna love the culture, and because you know we were enslaved for a very long period of time, and things were very different back then. But there are many things that we have cultural wise that people that come foreigners love to see and learn. So she said absolutely yes. Коя ти е любимата храна? Любимата храна Favorite могат dish? плод или люби... Няма, какво обичаш да ядеш? любимата храна, не храна е грозди и пъпиш, български пъпиш и българска диня. Grapes and melons and watermelons. А иначе? И всички плодове. А инак, стига да е здравословна, да е добре приготвена. Обичам местните ястия, които се готвя в по-малък обем. Те са по-вкусни. Обичам да правя питки, но моите внуци много ги харесват, но сега не мога. И на Криши ще липсват моите питки. She loves to bake like a traditional like baking bread. I'm really gonna miss that bread because she bakes a pretty good bread, by the way. Like little breads. But in general, she likes traditional Bulgarian kitchen. Yeah, buns, yes, little buns. She makes pretty good buns. That I can confirm. Обичам да й правя, тя обича панича с тиква. Yeah, and then typical Bulgarian dishes Ще се in general. опитам да ти направя Криши тия дни. Добре. Трябва да купиш. She's gonna make me one of my favorite Bulgarian things to eat. There we go. I won the lotto this week. Трябва да купиш кори и аз ще направя това. Има тиква. Добре. Ще ме освободят ли твоите приятели? Do you guys have something else? Or will that be all from Grandma? She's asking. Това е по-добре ли ти е сега? По-спокойна ли си? Малко бях притеснена, ама те ми дадоха сила, младите хора. She said she was a little bit worried to come and speak today, but you said Ако that you могат guys да ми actually gave her помогнат да strength. си върна младостта And if you can и help да her with бъда her сред тях. youngness and be around you. Кое ти е любимото животно? Любимо животно. Любимо животно ми е сърненцето и Елена. Това са ми всички домашни животни. Обичам животните, обичам зайците, катеричките, кученцата, котенцата, агънцата. She likes too many animals, mainly deers, cats, Всички dogs, птици харесвам. all birds. Не може природата да бъде без животни. She says nature cannot be without animals. I would say nature cannot be without animals. Има и друг въпрос, защо си толкова готина? Кой е той? Защо си толкова готина? Това е въпрос. Еми, може би така май създала природата. Why is grandma so cool? Maybe nature created her like that. Взела съм всичко хубаво от хората, които са били по-стари от мен и са ме учили. Всичко хубаво, позитивно съм взела от хората. И никога не съм се унижавала да питам, да се уча от хората. Друг въпрос, какво мислиш за моите татуировки? И ти би ли си татуирала? Не бих. She wouldn't tattoo. Когато се явяват, това е въпрос на желание. Но бих казала на тез, нашите българи, да много чуят нашите български млади хора, нека по-прилично да се явяват на екрана. Човек, зрителите приемат тези, които се явяват с хубава усмивка, с благородство. По-добре ще го приемат, а не разголеността. Мисля, че това нещо ги краси. Не. По-красивите, когато сте по-скромни, тогава народа ви приема, защото има различни зрители, и деца, и възрастни хора. She says she doesn't like when people go out on TV half naked. Let's say she definitely wouldn't like the hot tub streams, the hot tub category on Twitch. Actually, good question, Hasmukar. She actually wanted to participate, and she watches Who Wants to Be a Millionaire. She watches all of those shows. We watch them together.
we watched them and she knows a lot. Like she's definitely smart on that. I was thinking about, by the way, about Amaranth. Yeah. Да, и дали би искала да участваш в Стани богат? Да, само че трябва някой да ме качи на стола. Не мога, трябва да специален стол да ми направят долу, ма няма да ме вижда Михаил Билалов. She said that she would love to. Защото съм сигурна, че ще стигна поне до 5000 лева. She said she would love to participate in Who Wants to Be a Millionaire because she watches it every day. That's her favorite show. But since the chairs are a little bit higher, she will need somebody to put her on the chair and put her up. And she said she could definitely reach 5,000. She's very certain of that, by the way. И бих участвала и при Орлин Горанов. Такъв приятен, такъв слънчев човек, че колкото да не знаеш, той ще ти издаде енергия и пак ще отговориш на въпросите. Да си жив и здрав, Орлин Горанов. Любимец на всички българи. Предполагам и на всички българи по света. Okay, that was about grandma's fangirling of this famous guy that's leading a quiz show. She's fangirling a lot about him. Тук получихме $24 и 24 цента и съобщението е да ти вземем нещо хубаво, защото си много специална и много ти благодари, че си дошла. И аз много благодаря, че ме изслушахте. Дано не съм ви оттичила. Jay, thank you so much. I just read your message and for those $25 you just gave. Thank you so much. I'm definitely gonna get her something nice that she likes to eat and maybe take her out for a coffee or something. I was thinking actually of that in the next couple of days to just drive her with a car and just go to a coffee with her. So this is on you. Thank you so much. Това ли? Да. Добре. Благодаря още веднъж на всички млади хора. She's very, very thankful again, by the way, to you. И си помагайте взаимно и се борете за мир да има по целия свят. And to help one another and definitely to work for peace. Въпрос. Jay, I'm gonna read yours. Аз разказах за плакатите на Веселин Маринов, дето имаше преди в спалнята. Да. И въпросът е дали все още пазиш плаката. Не си спомням дали го паза, много харесваме им. Веселин Маринов и Криси го харесваше, защото той пее на български и всички хора го обичат. All the lies and the deception. Да. So she said и всички го обичат, всички зрители. She says she doesn't remember whether she keeps the poster or И not. да не забравите Лили Иванова, примата на българската музика. Баба, тук почти никой не знае. Само няколко човека е българи. Знаете в Съюза, знаете навсякъде. No. I'm gonna say the story about that, by the way, after that. Ако не знаят, ще научат за нея. She says about the poster she does not remember. Yeah, she does not remember, but everybody in the country loves him. И всички езици харесвам. Всеки народ си има свой език. Това са слави. Свое минало, своя история. Добре. Разрешете да се оттегля, мили приятелки. She says if you guys, dear friends, if you're allowing that she can go. Probably has to watch the news. She missed the news, so. Винаги ще бъда с вас. She said she'll always be with you. Добре. Нали знаеш как да казваш чао? Предния път каза чао на английски. Кажи. Bye. Bye или goodbye? Goodbye. Goodbye. Смеят. И приятна вечер също. Приятна вечер на български. Бабата да видим как стане. I'm gonna put a be right back screen, guys, and I'll be back.